Знам как трябва да се работи за Варна. Имам политически опит, бизнес и академична практика. Аз съм Станислав Тодоров и работя за интересите на града, в който живеем. Пътувам често и познавам много градове. Аз съм Александър Цачев. Знам как да работя за по-добра градска среда. Варна може да бъде много по-привлекателна. Всеки детайл е важен. Да подчертаем красотата на града. Аз съм Мария Пенева и работя за развитието на чиста и модерна Варна. Аз съм Ивайло Стаматов. Уча децата на Варна да мислят, да знаят, да бъдат здрави, честни и добри. Вярвам в семейството и бъдещето на своя град. Споделените ценности, професионализмът, конкурентността, те трябва да направляват развитието на града. Аз съм Мартин Стоянов, кандидат на партия Нова Европа за кмет на една нова Варна. Партия Нова Европа. Европейски ценности и професионализъм. Купуването и продаването на гласове